Обичам лагерите. Всички палатки са вдигнати. Искате ли да играем? О, да! Забравих! Планирах лов на съкровище! Какво? Приключение! Ще вървим по следите на съкровището! Иха! Съкровище! Да вървим! Вижте! Следа златна папионка! Аз ще си я сложа! Много е хубава! Наближаваме съкровището! Да видим, тук има нещо! Хей! Тази птичка е болна! Ще я излекувам! Май Доти откри нова следа, нали, Доти? Доти, тя не е тук. Но не беше ли с теб? Не, аз си мислех, че тя е с теб. Доти! Доти, къде се криеш? Доти, намерихме следа. Тя не е тук. Май се е загубила. Доти! Доти! Изплаши ни! Мислехме, че си се изгубила. О, не! Намерих болни птичета и трябва да ги излекувам. Ще ти помогнем! Да, ще се грижим за всички тях. Птиче! Ела! Хей, какво правите? Помагаме на птичките в гората. Какво стана с играта? О, забравихме за нея. Много сме уморени да търсим следи. Да, тичахме из гората цял ден. Няма нищо! Помогнали сте на болните животни! Да, и сега те са по-добре. Разбира се, Доти! Ти си най-добрият ветеринар! Благодаря! О, да! Толкова и съм гладна! И погледнете люлките!